За да не кажете после, че Боро не башка доста, нося 4 Nokia 3310 нагоре. Ще подпираме до грамата с тях временно и така. Айде! Музикант къща храни. Ти няма ли да се чува мега много сега? Чакай. Това е, надявам се, последния ден, в който имаме дупка вместо прозорец. Много време ги мислихме тези прозорци. Искахме да влизат достатъчно светлина, затова и са толкова големи. В същото време да пазят от студ, от шум, от жега, а и безопасността е на първо място, защото имаме малко дете. Понеже имаме супер много изисквания, отиваме пред най-добрите на пазара, а именно хайде да видим шоурума на Ролпласт. Здравейте! Търсим прозорци, които да са качествени и да издържат дълго време. Здравейте! Ние от Ролпласт може да предложим PVC профил, Трукал 76 с алуминиева капачка, троен стъклопакет, триплекс стъкло. С него ще има задържане на топлината в помещението, по-добра шумоизолация с триплекс и дългосрочно ще се запази профила с алуминиевата капачка. Поръчката ви е готова. А какво следва сега? Монтажа. И ето, че имаме красива панорама с добра защита. Това със сигурност ще ни носи много вдъхновение. Как беше? ASMR. Това мога да вкарам в някаква песен, човек. Интрото. Аз вече си представям как всяко сутрин ще си пия кафето точно на това прозорче с тая гледка. Снимай мъмлечката, как не може да не се чува. Добре, ти 100% няма го включим. 100% няма го включим.